Здравейте! Тук съм, за да ви представя детската кошара Dreamer на марката Lorelli с 2 нива за игра и спане. А ето какво съдържа комплекта. Основна конструкция, ниво за спане, матраче, сенник с играчки и поставка за повиване на детето. Кошарата Dreamer се разгъва в 3 стъпки. Стъпка номер 1. Краката трябва да са прибрани към основата на кошарата. Стъпка номер 2. Трябва да се разгънат противоположните страни на кошарата до най-горно положение, като за това трябва да се чуе заключващ звук. И стъпка номер 3. Трябва да притиснем средата на основата до най-долно положение. Преди да сложите нивото за спане на кошарата, трябва да сглобите металните конструкции, които го придържат. А това става ето така. След което прибавяме нивото към кошарата благодарение на щипки. Матрака на кошарата се поставя по този начин. Когато използвате кошарата за игра, детето ви може да влиза от този отвор. За по-голямо удобство при пренасяне, кошарата има и колелца. А тук, в този джоб, може да държите играчките на детето. Това беше детската кошара Dreamer с 2 нива на марката Lorelli.